нас. България нали уста. Житие. Родих се в изгрева на този век и доживях до сали съм учуден. Като сърдечен, шеговит човек, в един живот немилостиво труден. Детинството отлитна като вик на гълъбче в подпалени градини. Вести ме ран, трепетния миг, бях влюбен на 12 години. И после низ безброен ден след ден, лета горещи и студени зими, от Бог наказан и благословен, стекла и радости неизброими. Пленен от словото и мисълта, цветята, висините и звездите, с нежност се отдавах обичта на звездните посестри ми, жените. И радвах се на простите неща, на хапката и веселите рими. Даряваше ми кротък сън нощта, денят с мигове незабравими. Животът ми премина в борба за свестен свят и свобода човешка. И странна беше моята съдба, безрадостна и радостна и тежка. И ето ме сега прастар и сляп, мечтателят 90 годишен, пречаша мелнишко с сол и хляб и с непогаснал идеал възвишен. Библейски взрян в небесния приклас, раздавам милостиня и човечност по-ботевски, с бешковски екстаз, пресътворявам всеки миг във вечност. Синовно. Народен бой с размирна Орисия. Учудвам ти се как си оцелял, че от 13 века управия, 12 ти бял ден не си видял. Борби, въстания, кипеш, преврати, гонения, злодейства, съсипни, гнетители, деспоти, автократи, предателства, жестокости, войни. И ето я, най-сетне, свободата. Пристигна, озарила твоя ден. Гледът презрял, войната прокалната, а атома злоповен, озаптен. Зловещата империя се срина, кумири и туземни божества. Тоталното безумие отмина, избъднаха се библийни слова. След толкова кръвопролитни века, човечеството е в свещен съюз. Борбата за правата на човека, не е ли тя оная на Исус? Народе мой, от гнет тоталитарен отдъхваш, уморен и оскърбен. Блести пред тебе пътя златозарен, грей в дълнината бъдният ти ден, притихват болки и зарастват рани, с кукичета пристига пролетта, Европа за побратимство те кани. Но ти готов ли си за мъдростта?